дядо Коледа, искаш ли? Да. Какъв дядо Коледа? Гледайте видеото, защото сега ще разберете как да си спестите 1000 левове за пътуване до Лапландия, ако вашето дете иска да разговаря с дядо Коледа. Всеки ден до 22 декември в мола в София всички деца могат да се включат в директна връзка с него и то напълно безплатно. Празничната украса и приказните герои ще ви пренесат в чудния свят на добрия старец. Разбира се, за най-послушните деца джуджетата са приготвили и сладки комплименти. Ще видиш, знаеш ли кой? Дядо Коледа, да. Кой там? И аз се изправи, че не те виждам добре. Кой си ти? Приятел, здравей, Димиче. Здравей, дойдох от детска градина и сега искам да ти кажа какви подаръци искам за Коледа. Добре, слушам те внимателно. Кола, която отгоре има шипове. Искаш ли да можеш да лети колата? Да. Нещо друго искаш ли, тата, от дядо Коледа? А стягаш таблет? Таблет, който да се разтяга. Да. Колко голям искаш да става таблета? Среден. Среден таблет. Чао.